От живота в тихата обител се пренасяме в шумния град. В него една жена на 31 преди 8 дни стана майка за трети път. Ще ви разкажем за нейния избор, воден от обич и отговорност не само към нейните деца. Ще разберем още защо младата жена оставя високодоходната си работа на заден план и се захваща с учителстване. Когато прочетох във Фейсбук за щастливото събитие, ти беше писала как една санитарка ти намигнала се заклятнически, като разбрала, че това е третото ти дете. За мен това е един много осъзнат и искан избор. Но бебенце до година, година и половина, две, бих казала, че особено ако е на естествена храна, кърма, не мисля, че има чак толкова големи разходи. С други майки си разменяме дрежки и така нещата се подреждат. Марти е на 5, иска да става акробат и отглежда рози. Полено, преди имам и една малка. Но тя беше най-малка, защото ми я щупиха едни майстори. Тя е малка като твоята сестричка Лея. Да, и са и малки и богличките даже. Ема е на 2,5. С нас не говори. Заслуша се как майка й един ден ще се върне към високоплатената си пиар позиция, за да търси каузи, свързани с деца и образование. Сега Христина намира време да преподава френски на 5-годишни. Само майките знаят и учителките в детските градини знаят 30 пъти повече от майките какво е да работиш с деца. Чудесно е да работиш с деца, защото децата са толкова истински искрени. Те веднага усещат кой е до тях, в какво настроение, с какви чувства е към тях и съответно отговарят по същия начин. Христина е сред създателите на първите родителски кооперативи. Като няма места в общинските детски градини, родителите сами организират мини-забавачници. Помогна ли ви общината с нещо, поне с помещение, или сами събирате пари? Ами в последните 2 години доста се развиха нещата. Реално, за съжаление, за момента всичко остава на думи, но се надяваме да с течение на времето да получим и друг вид подкрепа. Христина, ти изобщо някога в живота мрънкала ли си за нещо? Ами не мисля, че това е правилната рецепта и че мрънкането би помогнало за нещо и с нещо. Докато говорихме, Лея закуси добре и сега е време да се наслади на сутрешната си дрямка.